сила за жена. Какво е нужно? Според мен е нужна промяна на женската роля. И не просто промяна на женската роля, а тотално преосмислене на това какви могат да бъдат ролите на жената. Защото в крайна сметка всеки може да решава каква роля да играе. И жените са напълно свободни в модерно време. Те могат да вземат всякакви позиции, могат да бъдат във всякакви роли, напълно могат да заменят мъжете почти във всички възможни ситуации, във всякакви конфигурации, структури, организации и така. Но най-общо какво можем да кажем за жените? Сякаш фундаментално те са поставени в някаква роля на зависимост. Фундаментално сякаш има една идея, че жената зависи от нещо, което вече съществува. Дали това ще е мъжа, дали това ще е собствения и пол, по някакъв начин дрехите и тялото и дали това ще бъде семейство, от което идва, или семейство, от което е част. Сякаш се предполага жената винаги да бъде някаква половинка на нещо. А вече на какво ще бъде половинка, това е друга тема. Дали ще бъде половинката на шефа, или ще бъде половинката на самата си позиция, или без никакво значение. Сякаш тя трябва да чака нещо. И ако се върнем в фундаменталната тема за зависимостта, то ми се струва, че все повече и повече жени трябва абсолютно осъзнато да се посветят на темата за личната си независимост. Това какво означава? Ние сме зависими от различни неща и изначално всеки от нас идва от позиция на зависимост, точно както бебето или детето. След това можем, или поне имаме поканата да станем независими. Нека да кажем в своето юношество, в времето на половото съзряване, тинейджерството. Това е времето, в което ние ставаме самостоятелни единици. Нека да кажем, че ние се подготвяме за самостоятелния си свят, за самостоятелните си роли, за самостоятелните си партньорства. И това е много силна тема, защото оказва се, че буквално цялата ни физиология се пренастройва, мозъка ни и нервната ни система се пренастройват, за да можем да станем независими създатели на собствени структури, семейни структури, организационни структури. И така, най-вероятно това е времето на бунта, това е времето на отделянето, откъсването, изследването на собствените граници, или нека да кажем независимостта от границите, които други, условията, които други са ни поставили. Това е времето, в което нарушаваме законите всички ние. Това е времето, в което ние тестваме, можем ли да бъдем автори на нови правила. Поне опитваме, докато не дойде естествено времето, в което разбираме, когато станем възрастни, когато имаме собственици, семейства или организации, че все пак на нас са ни нужни тези роли, на нас са ни нужни тези закони, на нас са ни нужни правилата, за да може изобщо нещо да съществува. Естествено, тогава вече сме от другата страна на барикадата или съответно, както и да го наричаме там, на палачинката, на масата. Сега, естествено, освен зависимост и независимост, има една трета роля и това е ролята, на която ние всички разчитаме. Това е най-висшата роля и съответно това е най-пълноценната роля. Но ако не попаднеш на правилните хора, ако не попаднеш на лидерска организация, на лидерска култура, на човек-лидер, който да те води, ти може и никога да не разбереш за тази роля и за тази форма на взаимодействие. Тя се нарича взаимозависимост. Това означава, че и ти, и аз, или и двете страни са независими. И оттам те, ако пожелаят, могат да влязат в взаимодействие. И това взаимодействие е вече свободния избор. Свободният избор на свободния човек. Не човека, който търси нова форма на зависимост или човека, който търси нова форма на робство. И едно от нещата, които мен лично ме засягат, е това да не се предлага на жената свобода, а всъщност това е просто нова форма на робство, примерно по-скъпо платено. Тоест скъпите апартаменти, или скъпите коли, или съответно имотите, ваканциите. Ако щеш дори позициите на акаунт менеджери там, или шефове на организации, на департаменти, главни клиенти, или както и там да се наричат, и съответно управители. Всичко това е форма на зависимост. Тоест, това, че аз ти давам голяма организация, в която да работиш, изобщо не означава, че ти си независима. Напротив, ти си зависима по много начини. Това не те прави независима. Това е мит, че по-големите възможности, по-голямата заплата, по-големите насърчителни инициативи или там бонусите са някаква форма на независимост.
това не прави никого независим. Напротив, то ни обвързва. Ние жертваме здравето си, кариерата си или съответно жените ни. Така че ние имаме нужда да стигнем до това ниво на взаимозависимост. Ето това е промяна на ролята. Да променим изобщо идеята си. Към какво ще се стремим? Към по-висока лидерска позиция, която всъщност не е нищо повече от менеджерска позиция. Тоест ние ще се стремим към заплата, към престиж или ще се стремим към нещо друго. Другото, което е много съществено в собствения ми опит и в опита ми с жени лидери, с женски организации, с менеджмент, това е темата за печеленето и губенето, нека да го наречем. Win-lose, т.е. това е баланса между печалбите или баланса между изгодите. Традиционно какво се промотира? Промотира се жената да бъде губещата страна. Т.е. мъжът да бъде активната страна или някаква мъжка организация или мъжка идея или мъжки концепции, закони, правила. А жените да са тези, които да са съгласни. Всъщност какъв е шанса на жените? Шанса на жените е да бъдат прияти в мъжки общества, като мъжки момичета, които си струват. Нали? Те да минат за пичове в поли, примерно, или в панталони с съответните прически, съответните думи или порядки. Тоест, някой, който да бъде приятелче на мъжете, за да влезе в мъжки им клуб, той да бъде жена, в крайна сметка да бъде промотиран за нещо, което е повече от обикновените жени. Тази идея всъщност на подчинение, тази идея на губене на позиция, включително губене на роля, губене на женственост, е нещо, което също е доста притеснително и не мисля, че това е нещо, с което ние сме се разделили напълно. Напротив, наблюдавам, че няма значение колко години са минали от началото на феминизма. Феминизма също е общо взето доста така позиция на клинч или нека да кажем някой, който е поставен въгъла и той, макар и като отрицание, всъщност е доста несъвършена и базова форма на противопоставяне или съответно на някакъв вид поставяне на права или някакъв вид амбиции, нека да кажем, на женската роля или съответно на нежния пол. Очаква се от жената да губи. Тя може да бъде накарана да се подчинява или от нея се очаква непрекъснато се подчинява. Другото, което е, че самите жени биват обучавани на служене, т.е. в семействата си, особено ако сме жени, ние сме обучавани да се жертваме за другите. Т.е. на нас ни е внушено или вменено, не знам как да го нарека, че да се отдаваш на другите, това е някакъв вид ценност. Тоест, окей, за вас да има храна, за вас да има топли дрехи, за вас да има пари, за вас да има обучение или образование. Това е непрекъснато някакъв вид, как да кажа, не е просто култура, това смята за нещо естествено, което отново и отново да бъде разгръщано и съответно да се разпространява нататък като ценност. А дали вече това е ценност или не е ценност, обикновено на нас не ни се дава шанса да осъзнаваме и съответно да преосмисляме. Тоест, вие хапнете, а пък за мен ще видим или добре, заминете вие на ваканция. Дали? Това са сякаш добродетелите, с които нашите майки примерно се гордели, или баби, лели. И оттам нататък се очаква от жената тя да бъде майката, тя да бъде изповедницата, тя да бъде утешителката на някаква организация, в някакъв екип, тя да бъде кошето за душевни отпадъци. Нейните идеи, нейните нужди винаги се оставят на задно място. Майката, съпругата или дъщерята обикновено сякаш има една такава вкоренена или закостеняла идея във всички нас, че това трябва да е човека, който да се жертва за останалите, може би и заради литература, заради кино. Ние очакваме това да са хората, които да не си обръщат внимание, докато нещо ужасно не им се случи. Докато не открият, примерно, че имат много тежка болест или докато не изпаднат в тежка депресия. Това са хората, които трябва да ходят на работа заедно с нас, естествено да правят любов, естествено да изглеждат привлекателни, естествено да се грижат за домакинството, естествено да ни обучават децата, естествено да ни помагат ние да общуваме с приятели, да бъдат съответно в добри отношения с нашите родители, с нашите приятели и какво ли още не, с нашите колеги, те да ни подкрепят за каузите. Тоест, толкова много роли се прехвърлят на една личност, която едва ли има време за самата себе си, камо ли да има време за всички нас. Някъде помежду другото ние очакваме тя да има и високо подобаващо самочувствие. Ето това е тази позиция на
вие печелете, пък аз ще губя, нали аз печеля с вас. Ето това също мисля, че трябва да бъде променено. И така, сила за жена, преосмислене на ролите. Това е първата част на този материал. Ще продължим малко по-късно. Благодаря ви, че участвате. Препоръчайте този аудиоматериал на свои приятели. Включете се в обучението, препоръчайте го на своите близки. Проверете кои са другите ни материали и вярвам, че тези лидерски обучения са много ценни за това общество. Вярваме, че вие сте от хората, които могат да подпомагат това движение и да подпомагат смяната на статуквото или на парадигмата. Без много високопарни думи, ние вече сме стигнали до над 1 милион излъчвания на наши послания, свързани с лидерството, женското лидерство особено. И така, аз съм Ясен Николов, това са 7 дни сила. И моля, проверете програмите ни в YouTube, Фондация Деца на България, 7 дни сила, Global Lightworks. Ще се радвам да се видим и на живо на някои от събитията ни. Успехи до скоро!